Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Докато се усетим и ето, че груповата фаза в Шампионска лига е преполовена. За разлика от предишните подобни обзорни епизоди, в този няма да чуете само моите лични впечатления за изиграните мачове в третия кръг, а ще разберете какви са нашите общи такива. Казвам го не случайно, защото гост на Board the Game за този епизод е моят изключително ерудиран колега-коментатор Даниел Хърлев, когато имам щастието да наричам и свой приятел. С него ще си поговорим за най-любопитните двубои от последните дни, както и за изходните позиции на всички отбори преди вторите завъртания в групите. Надяваме се, че ще ви бъде интересно и ако е така, ще се радваме да харесате клипа, да станете наши последователи и да споделите вашето мнение в коментарите. Приятно гледане! Дани, първо много ти благодаря, че откликна на поканата. Много ми е драго. Сигурен съм, ще бъде удоволствие и за нашите приятели да послушат и малко по-различни мнения от моите. Аз винаги казвам, че моите не са универсални, пък и ти си човек, който има... Но съм родън. Надявам се, опитвам се да вземем предвид доста различни гледни точки. И двамата сме тъмън наспали се след три поредни вечери с евротурнири. Надяваме се, че ще говорим правилно, без много лапсуси. Надявам се, yes. Да, и ще говорим смислени неща. Да си поговорим за Шампионска лига. Искам, тъй като отново имаше интересни събития в последните дни, и искам да започнем от победата на Наполи. Сега знам, че някои хора може би им умръзват, тъй като в началото на сезона все е Наполи, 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 обаче 6-1 срещу Аякс. Това е супер гръмко. Това е една от най-тежките загуби на Аякс в историята. Да, дори Ливърпул създаде доста положение срещу Аякс, но може да ги опозатори, трябваше да трепери до гол на Жоел Матип, който едва премина голинята. Всъщност искам да отбележа, че Наполи Бенфика, за мен Наполи Бенфика и Залцбург са най-приятните изненади в Шампионската лига тази година. Наполи, лидер в серия А, привлече футболист като Хвича Кварацхелия Квара, който е за мен супер играч, близките една-две години ще бъде в топ 20 на номинираните за Златна топка. Лично мое мнение. Супер, това е много хубава прогноза. Изключително качествен футболист. Има Виктор Осимен, който е в супер форма. Има една алтернатива в лицето на Симеоне, който прави отбора на Спалети един от най-опасните, не само в груповата фаза на Шампионската лига тази година, поне според мен и в елиминаторната Наполи ще бъде вероятно препани камък за някои от фаворитите, без да искам да правя толкова ранни прогнози. Да, ако запазят формата, разбира се, имат и Распадори, който изведнъж сега започна много добре, се вписа в първите мачове, беше малко по-притеснен сякаш и все още имаше колебания. Дори и въпреки контузията на Осимен, Симеоне играе страхотно като негов заместник, но от гледна точка на Аякс, ти човек, който дълго години коментира нидерландската Eredivisie, какво означава да те разбият с 1-6 дома, дори в Европа, дори от добър отбор да паднеш толкова? Аз мисля, че момента на продаване на много титуляри след всеки един сезон, рано или късно идва един подобен матч, който да те приземи. Аякс всяка година разпродава по 2-3 титуляри, което, съгласи се, няма как в дори група от фаза на Шампионската лига, да, в повечето случаи, както миналата година и по-миналата, Аякс бе почти перфектен, но идва матч срещу отбор, който е в супер форма. Когато в крайна сметка си продал по едно най-важно звено от всяка твоя линия, рано или късно това дава негативен оттенък. Но за мен не може да развали политиката на Аякс, която е перфектна през последните години, по подобие на тази на Порто и Бенфика. Те продават мултимилионно, но въпреки това продължават да са симпатични на аудиторията. Надявам се, че повечето наши зрители ще се съгласят с мен. Аякс играе привлекателен футбол. Да, Аякс играе привлекателен футбол, но ти много добре знаеш какви са нравите на феновете. Те са много горделиви в Амстердам. Абсолютно. Тоест, тях не ги кефи много тая цялата идея, бе, ние разпродаваме и накрая в Шампионска лига. Окей, имаха един полуфинал преди няколко години, но в повече случаи дори имаха проблеми с излизане от групата, както май ще стане и сега. И те много не се радват на цялата работа. Не, защото са свикнали през годините техните любимци да ги радват с евроуспехи, но... Аякс е един от големите европейски грандове. За съжаление, финансовата част е все по-застъпена в футбола и отборът просто трябва да се издържа. Нека да дадем пример с Залцбург. Ерлин Холанд, Такуми Минамино, Доминик Собослай, Карим Адейеми и въпреки това продължават да играят на ниво. Няма загуба в група с Челси Милан и с Динамо Загреб. Да, и за това ще споменем. Кажи ми какви са твоите виждания наистина за формата на Наполи, ти като споменай футболистите, поговорихме за тях накратко. Как виждаш в развитие на сезона, тъй като пък феновете на неаполитанците, без да ми се сърдят, но много добре знаят, че Наполи не е веднъж и два пъти започва силно сезона и миналата година беше така и накрая тръгва надолу към края на сезона, пък тогава трябва да си в най-добро състояние. Абсолютно. Аз се опасявам от това, че миксирането на мачове от Европа и мачове от серия може да окаже негативен оттенък, но това няма да стане до Коледа. Няма да стане до Коледа, защото Наполи вече набра много точки. И съвсем скоро неаполитанците могат да се концентрират изцяло върху серия. За мен Наполи безпроблемно преминава тази група. Въпросът е пролетта, когато дойде осмина финала, когато има повече интензитет в мачовете, когато са се уморили, дали това ще окаже влияние. Може би февруари-март, когато
един път, спомням си, се бореха с Ювентус за титлата, тогава стъпиха на криво, въпреки победата чрез гола на Кулибали в Торино. Така, да. Мисля, че месеците, пролетните месеци, когато медицинските щабове на тимовете трябва най-добре да са работили, т.е. топ тимовете да бъдат в оптимална форма март и април, тогава по-скоро Наполи може да стъпи на криво, но като палитра от играчи, поне според мен тази година, в никакъв случай не отстъпват нито на Ювентус, нито на Интер, нито на Милан. И последно около тази група накратко, очакваш ли, че Аякс може да се пребори с един между Ливърпул и Наполи или към момента нямаме такива доводи, за да го мислим? Доста трудно. Просто кондиционната разлика между английските отбори и останалите в Европа е прекалено голяма и мисля, че Ливърпул, чисто като рутина в турнира, защото много по-опитни играчи има от Аякс, ще преодолее групата заедно с Наполи. Това е и логичното. Всяка една друга прогноза би била кощунствена. Да, и за мен към момента ми струва, ако Аякс не направи някакво драстично подобрение на формата, че Ливърпул и Наполи ще си продължат. Преди да продължим разговора с Дани Хърлев, накратко за победата на Ливърпул на Рейнджър с 2 на 0, чрез която тима на Юрген Клоп, разбира се, стабилизира позицията си в групата, но за мен има други две неща, които са най-важни като изводи и впечатления, да кажем, които могат да бъдат направени от двубоя. Първо, че Клоп пренебрегна прословутото си 4-3-3. Да, Ливърпул има колебания от началото на сезона и Клоп казва: да, така е, нека да опитаме да направим някаква промяна. Ливърпул игра подчертано срещу Рейнджърс в формация 4-2-3-1 и това ви доказвам с така наречените усреднени позиции на футболистите на Ливърпул през целия матч. Виждате подчертано офанзивната четворка, Нуниес като нападател, Луис Диас, тук Диого Жота и Мохамед Салах. Тоест, Клоп използва нещо различно, не е ново за Ливърпул. Ливърпул в никакъв случай не играе за първи път в 4-2-3-1, но сега може би ще го прави по-често и така ще разнообразни своето представяне и ще изненадва своите съперници. Двамата вътрешни халфове, Тиаго и Джордан Хендерсън, които доста често подсигуряваха в средата на терена, помагайки и на крайните бранители, и на централните защитници. Имаме Върджил Ван Дайк си и Жоел Матип. Костас Цимикас в малко по-изнесена позиция на лявото крило, за сметка на другата голяма промяна, именно препозиционирането на Трент Александър Арнолд. Затова съм го обозначил с малко по-голям отличаващ се магнит. Не съм сгрешил, това бе неговата усреднена позиция по време на целия матч, именно като част от защитата, дори Цимикас по-напред. Александър Арнолд не правеше толкова често прословутите си включвания по фланга и въпреки това ролята му не беше ограничена. Просто Клоп сега опитва да го използва по неиновативен начин, също го е правил друг път, но най-вече да използва уменията на Александър Арнолд общо взето ето от тази позиция, все пак в близост до останалите защитници, непрекалено изнесен на фланга. От тук има умението да прави фантастични центрирания, както знаем, фантастични подавания на другото крило да сменя фронта на атаката. Изобщо от тук Александър Арнолд да бъде в ролята на плеймейкър. И ето, че Ливърпул не допусна гол в тази среща. И след като Клоп супер много пъти беше питан от колегите в Англия, пък и това феновете на Ливърпул силно са го забелязали, защо продължавате да получавате ние същи голове през зоната на Александър Арнолд и не предприемате никакви корекции? Ето че германеца, както се казва, не е будала. Направи го и да видим дали тенденцията ще се запази, може би пък сега лявото крило ще стане по-активно, дали когато Цимикас е там или Анди Робъртсън. Дани, супер интригуваща става групата на Интер, Барселона и Байер Мюнхен от гледна точка на съревнованието, най-вече за второто място. Байерн разби Виктория Пилзен, матч, който изобщо няма какво да му коментираме, след малко ще стане дума по тази тема за едностранните двубои, поне в третия кръг, които видяхме. Но сигурен съм за много хора изненадващо, че Интер спечели срещу Барса. Ясно, имаме скандалите с играта с ръка и така нататък. Ще опитаме в случая да ги избегнем. Да. Ясно е, че ситуацията с Вари, ние като коментатори всеки път вече си казваме, аз най-откровенно и при теб го признавам, че просто вече гледам да не коментирам изобщо решение на съдиите. И нас ни притеснява тази ситуация, защото ни гледат доста хора и разбира се, нормално е да оберем някога негативи, когато вземем страна. Страна не трябва да вземем каквото е отсъдил ВАР. Ами, не, то в крайна сметка да вземем страна, но ти вече не знаеш какви доводи да дадеш за каквато и да е ситуация. Как го е погледнал съдията, прав ли е, сгрешил ли е. В случая как да убедиш, например, феновете на Барселона, че има някакви доводи да не се отсъди Дуспа в края, или пък, че ситуациите са различни с ръката на Ансу Фати, където абсолютно те са абсолютно идентични. Нали? В крайна сметка, много трудно е, но пък аз винаги съм казвал, че ние трябва да опитваме като коментатори, особено като професионалисти, да мислим и какво е решил съдията, защо го е направил, какво може да е видяно. Да се придържаме към доводите на УЕФА за тези ситуации. Има си правилник, който е. Така че, за да коментираме тази ситуация, трябва да ни отнеме 20 минути и накрая пак до нищо съществено няма да стигнем като извод и да кажем да, 100% е така. Тоест, дай да поговорим за това, че Интер победи Барса и Барса, това е много хора го казаха, дори в Испания го написаха в Мундо Депортиво, че като оставим спортните положения на страна,
то Барселона не впечатли и някакси беше усмирен от Интер, не намери решение на ребус. Факт. Барселона впечатли срещу Байер Мюнхен, пропусна си положението, но мисля, че Барселона започва да напипа верния път. Що се отнася, Шави и Иньеста преди време бяха абсолютни диригенти в халфовата линия. Виждам какво стана след тях. Меси не можеше да носи отбора на гърба си чак в такава степен, каквато очаквах феновете на Блаограна. Сега мисля, че феновете на Барселона трябва да бъдат по-търпеливи, защото тимът бе напуснат от Меси. Да, беше взет Левандовски, но не може да се очаква Барс отново да гони европейски финали. В никакъв случай. След тази селекция пък да не гонят сега европейски финал някак. Ще бъде много трудно. Ще бъде много трудно, защото аз обясних преди малко каква е кондиционната разлика между английските и останалите тимове. Тимове като Манчестър Сити, Пари Сен-Жермен, Байер Мюнхен все още би трябвало като резултат, когато се срещнат с Барселона, да доминират. Колкото и болно да звучи това за феновете на Барса, има още какво да се изглажда в ариергарда на тима. Защитната линия, поне според мен, примерът е едно. Както видя в Шампионската лига е съвсем... Да, имат и проблеми с контузени, пък и в случая и нападението не сработи. Ясно е, Барс създаде шансове, но на моменти, поне за мен, от това, което гледах, нямаше нуждата динамика, интензитета, темпото в предни позиции. Левандовски не беше обичайния, не му се откриха много възможности. А мен ми е болно за италянските отбори, защото спомням си през 90-те години и началото на настоящия век, те доминираха, заедно с Аякс и Реал Мадрид тогава. След това обаче ножицата прекалено много се отвори между английските, испанските и останалите отбори на Стария континент. Затова тази победа за Интер е витална. В първенството 4 победи, 4 загуби, заговори се за треньорска смяна дори. Да, абсолютно. Но... Матчът си беше изключително важен за Инзаги. Говореше се, че при загуба нещата отиват на уволнение. Ако погледнеш като единици Интер, Милан и останалите грандове в Европа, доста отстъпват миланските грандове. Ами така също е, пък... за Юве. Не, да, но пък затова този успех е супер ценен. И аз, честно казано, като човек, който се занимава предимно с серия вече дълги години, аз много се радвам, че Интер успя да го измъкне. Тъй като сега и реално неразбирите имат чудесна позиция в групата. Предстои им гостуване на Камп Ноу, но ти как виждаш нещата? Ще успеят ли кажем да катурнат Барса, хайде така да се произнесем, тъй като допреди две седмици не изглеждаше много вероятно. Мачовете на сезона за Барселона са двете домакинства с Интер и Байерн, защото това е барометъра за това какво можем да очакваме реално от тях и в елиминаторната фаза, ако се доберат до нея. Да, предстои мач с Реал Мадрид на 16 октомври. Реал Мадрид за мен като единици все още превъзхожда да, Барса. Да, след малко ще кажем по нещо за Реал. Барселона обаче, това са мачовете на сезона за Барселона. Трябва задължително да спечели мача с Интер, защото Интер е абсолютно победим отбор сегашната селекция на Шави Ернандес. Мисля, че грешна стъпка под формата на равенство или загуба на Ноу Камп определено ще бъде изключително голям шамар за феновете на Барселона и техните очаквания. Смятам, че Барселон все пак би трябвало да се справи с Интер в реванш. Това е мое мнение. Друг въпрос е дали ще се справи с Байерн, защото това е традиционно неудобен съперник. Вече се наследи едно усещане, че Барселона с какъвто и състав, каквато и селекция да разполага, ще бъде много трудно срещу баварския гранд. Да, но изобщо много интересно, тъй като пък и Интер има своето гостуване на Байерн, така че ще имаме много любопитни двубои. До края дори и Барса да спечели домакинството и следващата седмица срещу нерадзорите. Аз наистина много се радвам, че Интер завърза групата, че показва своето лице, своята все пак величина в историята на клубния футбол, а не записва просто едно участие. И това го казах вече и други пъти, но все пак последно по темата. За мен, ако Барселона отпадне в групова фаза, това ще е тотален провал. Да, миналата година да се случи тежките загуби от Байерн, тогава някакси беше обяснимо, тъй като периода беше преходен. Сега селекция, много хора се вгледаха в Барселона заради хвърлянето на много пари, въпреки огромните дългове. И накрая отпадане, хем ще ядоса техните фенове, хем ще накара съперниците да се подиграват. Абсолютно. Знаеш, имах честа да коментирам младежкия мач между двата тима. Барселона победи с 6-1. Школата на Барселона работи доста по-добре от тази на Интер. Само да си помислим колко нови имена Шави интегрира в състава на Блаограна. Е. Интер разчита на покупка-продажба общо взето в последните години. За повече това, на продажба в последните 2-3 сезона. Много, много ясно изтъкна. Победата на Интер е супер важна и супер безценна срещу Барселона, защото Барселона, среди да се повторя, по никакъв начин не отстъпва на Интер, чисто игрово, като потенциал и като единици и като наставник, ако щеш. Макар че Шави все още не е чак толкова навлязъл в тренерската професия, защото все пак води тим от далечна Азия. Друго е да водиш Барселона. Той се справя повече от добре в примера дивизион, но факта, че попадна в група с Интер и Байерн, може би до някъде, не знам дали феновете на Барса биха се съгласили с мен, но това е до известна доза мал шанс заради липсата на все още супер сработеност в тима на Блаограна. Съгласявам се. Колкото и класен да е Роберт Левандовски, поне според мен има още звена в състава на Барса, които куцат. Абе, сезона започна добре, ама е твърде утопично се мисли, че за 2 месеца изведнъж отбора с много нови попълнения с напуснали, изведнъж става перфектна сплав. Да. Затова си трябва време и понякога резултатите в началото на сезона лъжат. Да, не използвам, че коментира мача на Реал Мадрид с Шахтьор Донецк, в който резултата не е реално отражение на показаното. Реал Мадрид трябваше да вкара една дозина попадения, колкото и грубо да звучи това спрямо Шахтьор Донецк.
Трубин колко спасявания направи? 11. 7-8 спасявания поне. Страхотни, да. И мисля, че накрая бяха над 10 официално статистиката. Някакъв изравнен рекорд на Стекеленбург видях. Направи ми добро впечатление, че Реал Мадрид играеше с невероятна лекота, амбициран от равенството срещу Осасуна, което постигна. Бензема се раздаваше и играеше като истински звяр. Подаване на 1-2 разсичаха отбраната на Шахтьор Донецк. Да, Шахтьор беше напуснат от бразилската диаспора, но продължава да бъде много корав съперник и го показва в някои ситуации в двобоя. Негатив за Реал Мадрид е тромавата отбрана. Нещо, което се забеляза през миналия сезон. В мачовете с Челси, с Ман Сити особено, когато Реал, да, някои казали, биха казали, имаш известен този шанс, но това мисля, че е аурата на Реал Мадрид да измъква подобни мачове, защото е велик отбор. Най-великият отбор в Европа. Не само чисто статистически. Те дори съперниците им го знаят, хората, които не харесват Реал Мадрид. Шахтьор Донецк опита да се противопостави, но само с Михайло Мудрик. Това беше много трудно. Трубин игра на изключителна висота, но като цяло Реал Мадрид показа настроението, което може би ще ги изведе отново до висотите, които постигнаха през миналия сезон. Колкото и плашещо да звучи това за съперниците, ще бъде много по-трудно, отколкото през миналата кампания, защото сега имаме тим като Ман Сити, който е в уникално силна форма с Ерлинг Холанд. ПСЖ не би ги отписал там, ако егото бъде потиснато в съблекалнята, ако държи Кристоф Галтие. Ще бъдат нещата супер, но Реал Мадрид, ако внимателно, детайлно се вгледаме в играта им срещу Шахтьор Донецк, са супер фаворити тази година. Много красив футбол. Аз съм привърженик на Валенсия в Испания, знаеш много. Да, аз и това пропуснах. Кажа, но добре, че ти си го казваш. Но Реал Мадрид демонстрираха футбол, който е присъщ за европейския клубен шампион. Да, страхотна беше играта, просто головете не паднаха. Но сега, споменавайки това, че Реал доминира, имаше тотално превъзходство на Бернабео, като споменаваме успеха на Байерн с 5 на 0 срещу Виктория Пилзен и този на Манчестър Сити срещу Копенхаген с 5 на 0. Сещам на къде биеш. Влизам в темата, нужни ли са тези мачове някому? Сега, с цялото уважение към отборите като Копенхаген, Виктория Пилзен, Шахтьор, ясно, дълги години играе в Европа, има своите успехи, разбира се, европейски трофей. Но какъв е смисъл от такива двубой, които ето аз признавам като коментатор на Байерн Мюнхен Виктория Пилзен, в 25-та минута ти се губи емоцията около мача. Да, защото Байерн е страхотен, впечатлява, играе супер в атака, другия отбор страда, той е на 6 нива от съперника. И някакси в такъв момент се питаш дали наистина в този формат на Шампионска лига, не съм човек, който обича идеята за Суперлигата, да не ме разбира някой погрешно. Но все пак нещо някак си, може би на моменти се изисква промяна. Има прекалено голяма разлика в класите между някои отбори. Наистина така, тази разлика в класите се забелязва дори в квалификационните кръгове, но ако ми позволиш, аз съм позволявам, на романтизма в футбола. Бих въвел формат на директна елиминация по СМС. Но те едно време имаш. Безвъзвратно загубени времена. Супер, би било супер. Тогава пак ще имаме разлика в класите, но да, не, в два мача. Празник да. За феновете на по-слабия отбор, по-скромния отбор, слабия отбор и не искам да коментирам, че участва в Шампионската лига, но ти си прав. Мачове като Байерн, Виктория, Пилзен са ненужди на аудиторията. Колкото и това да е радващо за Виктория, че е в груповата фаза, техните фенове изстрадаха класирането им. Виктория игра стабилно в квалификациите, но се вижда, че когато попаднеш в група на гиганти, си проличава, че си джудже. Да, абсолютно. Просто има някои отбори, чието участие изглежда странно на фона на най-големите отбори. Аз дори си мислех да ти кажа, сега докато си говорим, дали, например, в Младежката шампионска лига имаме такъв формат с 32 отбора, като играят в групите, младежките състави на отборите, които са в истинската шампионска лига с мъжките отбори. И оттам след имаме този поток с дори в случая Славия, тази година септември беше през миналата от наша страна. Отбори, които играят на директна елиминация, излъчват пак тимове, които влизат в основната елиминационна фаза. Включва се в 16-та финалната фаза вече. Тоест, дали не трябва да се търси нещо такова като формат. Това са, разбира се, тема без край и огромна дискусия. Не, че Суперлигата е решението, обаче по някои такива мачове. Ясно, Петро, че и в футбола има Европа на втора скорост. Няма как като бюджети да се съревноваваме от нашите географски ширини, дори от Централна Европа, страните с тимовете от Западна Европа. За съжаление, това е тенденция от много години в футбола и тя няма да се промени толкова лесно, а може би и никога. Да, от друга страна, пък сигурно сега някой скоро ще кажете, ти забраш ми от един Шериф Би на Бернабел, какво толкова? Да, и Шахтьор Би два пъти и Реал Мадрид. Да, и Шахтьор Би преди две години два пъти Реал Мадрид. Така че си има, разбира се, и тази гледна точка. Друг супер интересен мач се получи между Бенфика и Пари Сен Жермен, каквито и бяха очакванията, макар че предполагам някои хора са мислили, че ПСЖ все пак ще се окаже прекалено сериозна класа за Бенфика и че формата на Бенфика от началото на сезона с 13 победи и едно равенство, и то бяха 13 поредни победи, е измамна. Обаче май се оказа, че не е точно така. Не, защото Рогер Шмидт е супер треньор, Гонсало Рамош, Рафа Силва са в супер форма, имаш Алекс Грималдо, който за мен от
няколко години настам е един от най-добрите леви бекове в света, изключителен. Да. Енцо Фернандес от Ривър Плейт, който беше привлечен, и става една амалгама. Много талант лифт халф, между другото. Да, една амалгама от футболисти, които не се притесняват да се противопоставят на който и да е. Бенфика и Порто по принцип играят с огромно самочувствие, без значение срещу кого се изправят. Няма значение. Групова фаза е елиминационна. Справка назад в годините показва това. Порто и Бенфика изненадаха някои от грановете на Стария континент като резултати. Този хикс не ме изненада, защото Бенфика разполага с супер солидни футболисти. Още началото на сезона сме тимът не е толкова изтощен от вътрешния шампионат и изявите си в шампионската лига, така че вероятно Бенфика, ако изиграе един солиден мач на луч срещу Ювентус, заслужено ще продължи напред, колкото и болно да звучи това за феновете на Старата госпожа, които да. Според мен техният тим ще навлезе във форма рано или късно на хода на сезона. А сега имаме два мача с така положителни сигнали, но съперниците бяха, разбира се, по-скромни. Все пак поне бяха спечелени мачовете. Така че тепърва ще видим как ще се развият нещата, но тази точка е много ценна за Бенфика, защото тя означава, че Юве трябва да спечели поне още два мача. Няма как да стане с 4 точки, например, да изравни Бенфика. Нещо, в смисъл, няма как Ювентус трябва да печели два мача със сигурност от тук насетне, за да продължи напред. Трябва да победи в прекия мач Бенфика, както със сигурност, да. ПСЖ със сигурност няма да играе лежерно срещу Ювентус, ще опита да добира победата, защото ПСЖ все пак не се знае как ще завърши с Бенфика и във Франция. Ай, Бенфика има 7 точки, има гостуване на Макаби Хайфа. Те първа. Още едно, където, окей, Макаби са готин отбор, играят атакуващо и чести им правим, между другото, че продължават да го правят и срещу Ювентус го сториха, но въпреки това Бенфика предполагаме, че вземе 3 точки в този матч. Но и тази група, трудно с изключение на продължаване на ПСЖ, може да предвидим нещо друго. Макар че те и ПСЖ сега са равни с Бенфика. Кой знае? Всяка въртележка става. Всъщност много хора продължават да задават въпроса. Да, ПСЖ за поредна година супер фаворит, топ 3 да кажем фаворит. Не супер фаворит, но топ 3 фаворит. И пак има тази несигурност, че отборът е способен. Ами защото говорихме преди малко за егоцентризма на някои от състезателите, поне според мен чисто тактически те трябва да стоят доста по-добре, отколкото в предходните елиминации, защото допуснаха някои фрапатни грешки, особено в отбора с Реал Мадрид. Това беше ужасяващо, което направи Донарума и въобще играта им през втората полувреме, когато отбора с толкова голямо самочувствие няма как да позволи дори на Реал Мадрид да го смаже по подобен начин. Да, това се явява дългогодишен проблем на парижаните. Когато имаше за 6-700 милиона състава си, може да позволиш дори на Реал Мадрид след грешката на Донарума да те намачка по такъв начин. Това е проблема на ПСЖ. А прекалено голямото самочувствие в някои мачове, мислики си, че ще преодолеят лесно съперниците и, разбира се, предишните треньори, на които играчите сякаш и нямаха страха, нямаха уважението. Кристоф Галтие направи Лил шампион и мисля, че ако се справи с това да укроти амбициите на футболисти като Неймар, Мбапе, той няма да ги направи личните приятели, личните амбиции, няма да ги направи приятели, това е ясно, но чисто тактически мисля, че Кристоф Галтие е човека, който може да понесе приятната изненада начало на ПСЖ, като под приятна изненада разбирам полуфинал или нов финал. Да, и вече на финал всичко става. Всичко става, всичко да, може да имат, темат потенциала. На това е тебе ясно. Привидно ли ти е това разбирателство, което сега цари между тройката, или наистина са се погодили? Как се струва? Привидно. Аз смятам, че има нещо очевидно. Неймар и Меси са големи приятели, това е ясно. Но Меси в момента не е Меси, който беше през миналия сезон. Той започва да дърпа конците чисто игрово. Вече играе много по-силно. От ПСЖ и затова преди малко си позволих да направя прогнозата, че ако се погодят с Кристоф Галтие, трите суперзвезди, мисля, че ПСЖ ще има повече успехи тази година. Да, ама то не излиза ли майче Мбапе след този договор, трябва той да се погоди. Нали? Сега това е колкото в кръга на шегата и толкова е сериозно, че всъщност Мбапе се вяка човека, който май най-много недоволства. Факт, не само срещу Неймар, а изобщо срещу факта, че той не е главното действащо лице, единственото. Все пак има няколко десетки милиона причини на година, за да се погоди да играе на добро ниво. Човек, който може да преглътне егото си със сигурност, защото е още млад. Той е постигнал изключително много за годините си, но в крайна сметка какво би било, ако ПСЖ с Мбапе гол место в Шампионската лига и я спечели? Това означава и златна топка. Със сигурност стремежа му е да бъде доминант от тук нататък, да бъде кавалер постоянно на златната топка. Ще му бъде много трудно, тази година Зидан ще я вземе. Холанд прави най-сериозна амбиция за следващото издание. Да, към момента. При всички положения. Някои хора ще се объркат накрая година, ще кажете, той Холанд колко гол вкара, ама тя се дава за предишния сезон. Килиан Мбапе трябва да укроти амбициите си, това да бъде лидер, т.е. рано или късно ще бъде на ПСЖ, но когато имаш по-опитни играчи в отбора, мисля, че въпреки че си супер реализатор, изключителен играч, дори да съзнаваш, че си технически по-добре от тях, поне според мен трябва да наведеш глава в някои ситуации. Определено, да. Във вторник успя не само да гледаш, но да коментираш, да бъдеш с зрителите на матча между Олимпик Марсилия и Спортинг Лисабон.
Тази група за мен е тотално непредвидима. Искам да ми кажеш твоите виждания какви са, тъй като Спортинг взе 2 победи, Тотнъм е 4 точки, Айнтрахт винаги може да направи някакъв фурор и да изненада в един матч. Олимпик Марсилия сега стигна до победа. Изобщо пълна какафония е, за мен нямам представа. Олимпик Марсилия трябваше да продължи доброто си представяне в Френската лига 1 и в Шампионската лига и го стори. И то срещу обезкървения тим на Спортинг Лисабон. Визирам обезкървения. При началото на сезона продаваш Нунеш и Палиня, Сарабия се връща в ПСЖ, а сега Педро Поро е контузен, както и Себастиан Клатес. Тоест идват и на тепсия Спортинг Лисабон на велодром. И макар да си наказан без публика, заради ексцесиите срещу Айнтрахт, тук си длъжен да доминираш. И те доминираха, но Антонио Надан закопа Спортинг Лисабон. Да. Той стреля топката в крака на Алексис Санчес, след това беше изгонен за игра с ръка извън наказателното поле. Двата епизода, които решиха мача. Без да омаловажавам играта на Марсилия, защото Амин Арит игра по невероятен начин. И Марсилия показва, че може да се съревновава с отбор като Спортинг. Поне за мен най-класният тим като единици в групата е ясно, това е Тотнъм. Аз очаквах, трябва да ти кажа, Тотнъм да бъде безапелационно почти първи в тази група. Абе, ма Конте в евротурнири не е безапелационен. Не е безапелационен, да, но аз очаквам все пак до края Тотнъм да вземе своето. Спортинг Лисабон е с 6 точки, но сега не се знае на реванша колко от игращите ще бъдат здрави, готови за игра. Не се знае тази загуба от 1 на 4, а те не върват добре и в португалския шампионат, където имат 13 точки и са много далеч от върха. Как психологически тази загуба на Велодром ще им повлияе за реванша с Марсилия? Ако Марсилия дублира успеха си, за мен Спортинг със сигурност отпада. Да. Колкото сме на прогноза да е това, на Алвалада е страшно трудно, но Марсилия е тим, който играе стабилно срещу Тотнъм. Ако не бе червения картон на Шансел Мбемба, не се знаеше дали накрая Ричарлисон ще стигне до тази попадания. Чакай сега, Тотнъм пишеш ли ги продължаващи напред 100%? 99% според мен, защото виждам как играят в Висшата лига. Да, те отстъпиха на Арсенал, но това не променя факта, че постигнаха стабилни резултати. Мисля, че Тотнъм би трябвало да се справи с Айнтрахт в ответния двубой и след това, разбира се, да измекне нещо от дома и срещу Спортинг. Двете домакинства дават огромна бонификация. Поне според мен. Да, при всички положения, поне така трябва да бъде, но ще видим тази група как ще се развие. Дани, много ти благодаря, че си поговорихме. Огромно удоволствие. За мен беше чест и ще си поговорим пак със сигурност някой път и за Валенсия, че там темата е... Удоволствие. Те е болезнена за мен. Е, този за всички хора. Аз съм споделял и на нашите приятели в някои коментари, че също в Испания симпатизирам на Валенсия, отбор, който ми е симпатичен, следя през годините, ти от много по-назад във времето, аз още от този финал с Байерн, от Гайска Мендиета. Аз преди това с Лупене, с Предрек Мятович, още обаче, по-назад. много футболисти продавам и управлението на Питър Лим не е особено адекватно, за съжаление. Питър Лим, ужасна фигура, но това е положението. Разбира се, не сме забравили, че Челси победи Милан в друг от очакваните с най-голям интерес мачове през седмицата, но тъй като аз лично нямам някакви необичайни, нестандартни впечатления от тази среща и не намирам, че има какво да ви кажа стойностно за нея, което да бъде по-различно от това, което бихте намерили и в големите медии, то не считам, че трябва да се говори на всяка цена за нещо, да се използват банални термини, банални анализи и просто да ви губя времето, пък и аз да си губя своето общо взето и да дърдоря някакви не особено смислени неща. Анализът може да бъде свит до това, че Челси постигна много важна победа, използва енергията на своите привърженици, първи успех под ръководство на Потър в Шампионска лига, 4 точки в класирането, Челси вече на много по-добра позиция в битката за продължаване. Следващата фаза, Милан беше с доста контузени и от това, което аз лично видях, русонерите не успяха в голям период от мача изобщо да се противопоставят на Челси, така че успеха на сините от Станфорд Бридж изобщо не беше неочакван. Спирам до там с анализа, много по-интересен за мен ще бъде втория мач на Сан Сиро след по-малко от седмица, за да видим там съответно кой какви точки ще спечели, как ще се промени ситуацията в групата, защото класирането виждате много интересно. Залцбург е супер стабилен, с победа и две равенства, 5 точки на върха и ако австрийският тим приемем, че ще продължи да бъде толкова солиден и ще продължи напред, то тогава един измежду Челси и Милан трябва да отпадне и това, разбира се, ще бъде изненада. Кажете ни в коментарите кои отбори очаквате да продължат и може би ще ви е по-лесно да ни кажете къде очаквате изненади. Тоест, кои големи имена на някои грандове, например един измежду Челси и Милан, да отпаднат и да не продължат към елиминационната фаза. Имаме интересна ситуация в група Б. Брюш е страхотен с трите поредни победи. Един само измежду Порто, Байер Леверкузен, Атлетико и Атлетико ще продължи напред. Аз признавам, че нямам никаква представа кой ще бъде
този отбор. Атлетико ще има две домакинства в последните три кръга, което може да бъде бонус. Аякс не трябва да губи от Наполи в следващия си матч, защото ако го направи Ливърпул надиграе Рейнджерс, как се очаква, то тогава Аякс ще има почти нулеви шансове за продължаване напред. Интересно е поне за мен дали Лайпциг все пак ще се присъедини към Реал Мадрид и ще се класира за осми на финалите, но и Шахтьор тепърва сякаш има какво да каже по темата. Селтик е моето разочарование. Тук в груповата фаза Севиля след треньорска смяна евентуално може да тръгне нагоре, но пак трябва да прави чудеса в последните три мача, за да продължи в следващата фаза. Така приключва днес епизод. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път на Board the Game.